Хей, Дан от бъдещето! Свърших видеото и сетнах това осветление, за да си направя тъмнела и се замислих колко яко щеше да, ако цялото видео изгледаше по този начин. Обаче, кой да се сети? Този път не забравих. Здравейте, приятели, аз съм Дан и днес Aputure най-накрая ще релиснат Multicolor Chip on Board осветление, което чакам да направят от наистина много дълго време. По-дълго дори от доставките на Dynafos. Затова, нека не губим повече време и да видим какво са ни приготвили. Това е Keynote, а не видео Introduction, така че ще обясняват някакви неща, ние ще реагираме на тях и that's pretty much it. What's going on, guys? Welcome to NAB 2022. This is Ted here from the A team, and today we're talking about a new product here. I got it right next to me. It is, I think, something that a lot of people have been asking for. We've been reading all the comments. We're super excited I've to been launch this asking one for today. this for a long time. We've got it in the flesh. I'm going to walk through and do a full detailed presentation of what's going on here. Beyond shaping and beyond brightness, what comes next? And today, that's what we're going to talk about here. Beyond brightness, in terms of modularity, what is the next step? Is the 600C Pro. Okay. C, of course, standing for full color tunability. Now, okay, we got a little video just introducing this product, so let's see that and we'll get back to the technical walkthrough. Let's do it. Окей, стигнахме и до трейлера на осветлението. Let's see it. Изглежда толкова яко. Сякаш си сети рейнджа и от толкова голямо значение, когато е RGB. Окей, има frequency selection. Може да се подправя с V-mount батерия, добре. Това ли беше? Fuck? Едното нещо, което не видях и не разбрах, е дали е RGBWW или RGBACL. So, this is the Aputure 600C Pro. We're super excited to be releasing this product today and showing it off, of course. But let's do the full technical walkthrough. Let's talk about actually building this product and what it took to actually get to this point. We're going to talk about a little bit about what this product can do, and then a couple of features that I think you guys are going to want to know as well. So, starting off, let's start with what the technology that's actually underlying this product is. And number one, what we're talking about here is we're talking about RGBWW technology. Now, why is RGBWW so important? And I know I'm going to get this question already because actually the first point source LEDs that were available on the market on the component level were actually coming from the architectural industry. And that architectural industry was using, surprise, surprise, the first chip that came out was a RGB ACL chip. Now, I know I'm going to get a lot of questions about this. That is a 6-color engine, but for us, we had a choice early on. If we wanted to, we could take the off the component shelf, we could take the architectural standard, we could bring that over and use that in our film tech lighting. But if we did that, right off the bat, the first problem would be number one, the actual colors that we're using here in our light would not match any of our other lights if we did go with that 6-color engine. So, in the way that if you guys have worked on any of the high-end sets and you know already, if you take a Sky panel, if you take a Gemini, and you tune them both to 230 HSI, they're not gonna match. And in a lot of cases, when you keep tuning that wheel, you'll see sometimes it's gonna turn entirely blue on one light, it's gonna turn totally green on the other light. And the reason for that is because we have a lack of color standards in our industry, and that's a huge problem. Добре, това, което честно изобщо не ми беше минавало през главата, че няма да си мачват, и в момента съм с две ръце за това осветление да е RGBWW вместо RGBACL, защото няма да се мачват и не е толкова лесно да се мачнат осветление, когато са RGB. В смисъл, айде ако са Daylight, по-лесно ако са Daylight, отколкото ако са RGB. Например, опитал съм се да мачвам Aputure MC-тата с павотюбове и са на еднакви хюта и не мачват. Настройваме ги нагоре-долу близки цветове, на живо изглеждат мачнати, на камерата не са мачнати. Така че, щом вече всичките им Multicolor осветления са RGBWW, и това ще помогне осветлението да се мачва с останалите, аз съм с две ръце за то да е RGBWW. The challenge for us as Aputure is, first of all,
we already made our Aputure color science the best in the industry. And just to talk about what that means, let's talk about what Aputure color science is against the best. 614 cubic inches versus 2,496 cubic inches. We were talking about a product that's roughly about the fifth the size in terms of volume, right? Okay, една пета от размера е. And actually, when we talk about brightness, this is one of the places that we're the most excited. When we measure brightness versus the industry-leading standards out there, absolutely, we were talking about a light that is over twice as bright in our readings. You can test these for yourself. And in fact, we're actually going pretty conservative with this. If you go and actually test along the HSI wheel, you'll actually see in a lot of places we're over 3 times as bright. So very exciting there. And again, using that same RGB WW color science that makes our Nova so good. Добре, това ме впечатли. I'm impressed. Off the bat, I think what this means for us is that for a lot of cinematographers out there, you don't have to gel your accessories anymore. Това с геловете е толкова досадно. Знам, че е стандарт, знам, че навсякъде се прави, знам, че нямам правото да се оплаквам, но fuck it, анойваме, ще се оплаквам. Мразя да използвам гелове, имам една кошница с гелове, която всеки път като ходя на някакви снимки мъкна и е толкова досадно. Мъкна ги, заемат място, клатушкат се в колата и много от пътите дори не ги използваме. Обаче трябва да сме сигурни, защото ако ни потрябва, Дан, къде са геловете? Ами не ги нося, не знаех, че ще трябват. Как така не ги носиш? Еми брат! И затова винаги носим геловете. Докато с RGB WW осветление аз мога просто да се освободя и просто да им кажа чао и повече да не се занимавам с тях. Да, разбира се, винаги ще има моменти, в които геловете просто ще са добра опция и да ги има и да са там и така нататък, но с RGB осветление, нали, в случая RGB WW осветление, тази тежест просто ще падне от раменете ми, ще съм спокоен, няма да имам тараланкащи се парченца. Пластмас? Не? Силикон? Не? Желатин. Is it though? Каквото и да е. Парченца annoyment. Просто няма да се занимавам. Дори в момента осветленията отзад също с гелове и е толкова досадно, защото нямам точния син цвят, който искам. И го правя с color grade. It's so fucking annoying. Просто мрази гелове. Съжалявам. We see the photos, right? We see all the posts and the pictures, and we see, you know, the gel cone, and we see all the creative ways in which people have tried to modify and basically be able to gel their modifiers, right? The lanterns and things like that, the ways that people have taped. Again, we love our friends online that have shown and made custom rigs for basically how to mount and put like a Noga arm on your Fresnel that puts a frame and actually fuse all that. Това съм аз в момента! As we build this on, I talked before about effects. I'm going to hop on over here to effects mode. So as I go through my effects, I've got things like party lights, I've got club lights, I've got a color chase sequence, I can do candle flicking flames. Cop car, I think, is always a popular one, right? You got to turn a little bit of that on for people to be excited and see what the actual effects are working on here. So all this is actually built in and ready to go, no matter how you need it. Един ефект, който много обичам на MC-тата е Fire, защото изглежда толкова реалистично. Ползвали сме го за музикални видеа, ползвали сме го и на други места и е неразличимо от огън. В смисъл и цветово, и като фликър. Сменя си много добре цвета и има много добра палитра в него и просто този color ефект съм пробвал да го имитирам с гелове и е много трудно, не мога да го имитирам с гелове. Now, beyond that, let's talk real quick about the next thing they're here, and then we're going to talk real quick about price. Now, this is one that I know a lot of people are excited about. It's really important for us. When we talk about price here, we want to make sure that this is something that's affordable for a lot of people out there so that, again, the industry is changing. This is not just the giant companies that are buying studio gear anymore. This is owner-operators, people that own their own trucks. These are people that, again, need to be able to access their own production studios. And for people like that, it doesn't make sense to go with a crazy price tag that only NBC can pay for. So for us off the bat, we're talking about the 600C Pro. We're pricing it at $2,490. Do some Googling. I think if you're already in this industry and you're looking for color tunable lights, I think you already know as far as what this price means. Yes! Човек, тази цена е перфектна, смисъл, точно както беше ликнато, смисъл 2500, което е просто перфект. Ако го сравним с, реално това са, кажи го, около 6000 лева, като сметнеш там с данъци, мита, всякакви глупости и прочее. 6000 сравнено с колко идва някъде, около 25 000. В смисъл това са почти 5 пъти по-евтина цена от орбитъра, което е mind-bending. Има и други RGB осветления, които са, нали, чип on board RGB-та, но тази цена с тези фичъри
е перфектна. Единствената част, която много ме дразни е, че пише Early Q3, което нали означава какво се пада юли или август, някъде там, което предполагам имат предвид юли, но имам намерението да взема две такива осветления или две или три, още го мисля, но тази цена е просто перфектна. Аз лично очаквах някъде около 8-9 хиляди, нещо такова да е цената, докато това ще е някъде около 5 хиляди лева, 5500, нещо такова, нямам никаква представа. We gotta wait and see, но аз съм адски доволен. Смисъл, видяхте ми реакцията, в смисъл мега доволен, тази цена е просто перфектна. Aha! When can we start pre-ordering the light, the Aputure LS600C Pro? And the answer Това е важен въпрос. Today! We can actually start pre-ordering it today. This is the first time that we're showing it, the first time that we're Знам какво трябва да правя веднага, като приключа това видео. Fuck! So next question here is this currently compatible with the Aputure Spotlight mount? And the answer for that is that no, it is not optimized for the Spotlight mount. However, what I can say is, hang tight. Ще има нов Spotlight. Интересно. Това си беше чист лик, тук що. Sidus Link. So, what about for the users out there that use Sidus Link, and I think that's really all of our Aputure users now. Yeah, pretty much. Every light talks to not only is it a receiver, does it receive information from your phone, but it actually acts as a repeater. It throws that signal to every other light, which means that this light is talking to every light in this booth. And not only that, but every light in this booth is talking to this light. And it's a constant communication flow of information. Every light is verifying the existence of every light on the network. Every light is relaying the information on the network. We talked about how powerful this is because every light that you add into this ecosystem strengthens the network, makes it more powerful, expands the range of where it can go. And paired with, again, the powerful app itself, we're introducing an app that's free that gives you full controllability, wireless controllability. You don't need an external router. You don't need dongles or anything like that to plug into it. It's all built into the app, ready to go. Again, thinking about those details so that you don't have to. What I'm trying to say is that for a lot of the users out there that have been investing time into using this app, again, we've been walking onto a lot of high-end sets now, and we see how people swipe between multiple apps to be able to use multiple things. But Sidus Link is always one of the apps that they use to be able to control all their Aputure fixtures, right? But for those users out there that are spending time in Sidus Link, that wish that Sidus Link could go just a little bit further, let's talk about this last announcement here. Last announcement is, let's do it, Sidus Link DMX. So, what does Sidus Link DMX mean? Any light that has wireless DMX into it right now will actually be controllable via Sidus Link. And we showed this off at the demo yesterday, so watch some videos about it online. We're super excited to be announcing this. Any light out there from any brand now will not only be able to get controlled, but it will literally dance in the same motion that your Aputure lights do as well too. So, that mesh technology, Sidus is going to be able to control any fixture, regardless of brand, if it has wireless DMX built into it. And if it doesn't have wireless DMX built into it, we are building wireless dongles. We already have prototypes ready to go. And those DMX dongles, you can literally just plug them in and bang, any fixture now that has a plug-in DMX port can now be controllable via Sidus Link as well. We're changing the industry bit by bit, and I have to say thanks to you guys. So, thanks so much, guys. I'm Ted from the A-Team. This is the Aputure 600C Pro, and we just talked about Sidus Link DMX. NAB 2020 will be online. We'll catch you guys later. Окей, това беше доста интенс. Реакциите ми определено... Трябва ми минутка. Бих бил много доволен от някакво, примерно 15-20 минутно видео, в което да покажат малко повече графове, малко повече спекс и да ги сравнят, както правят в другите им интродюкшени, тъй като в този случай беше повече вокал, отколкото график. Overall съм супер хепи, супер доволен, мисля, че си личи, смисъл, буквално докато го интродюсваха не можех да спра се усмихвам. И факта, че в момента го има на преордър, означава, че най-вероятно няма да мога да се добра до него, защото сигурно вече 3 партиди са изкупени, не знам. Guess we're gonna see. Има още 2 продукта, които са направили, които не знам кога, как и къде ще бъдат показани. Видях ги в инстаграма на Aputure. Това са Aputure MC Pro, т.е. ето такова осветление, но Pro версия. Нямам никаква представа какво ще е, и Aputure Tube, който ще е нещо тип като палдотюбовете, но
по-добро. Месец по-рано Aputure релиснаха тюбове, но те са от Амаран серията. Сега ще релиснат други по-добри, по-готини тюбове, които са от Aputure серията. Няма още никаква информация никъде за тях, но ми пишете долу в коментарите дали искате да направя видео и за тях, когато излезнат. Това беше за днешното видео. Моето мнение е просто take my money, just take it all and give me the lights. Най-вероятно ще направя ревю на 600C, когато пристигне, когато се здобия с него, когато го имам и го държа в ръцете си. Това ще се случи. Благодаря изключително много на тези от вас, които все още са тук и все още подкрепят мен и канала ми. Разбирам напълно тези, които си тръгнали, смисъл и аз половин година да нямам контент в канала, за който съм абониран, и аз ще си тръгна. Последните няколко месеца снимаме адски много, бачкаме на 200% и нямам търпение да споделя с вас повече от филмейкинг процеса, който се случва, тъй като в момента ще засилим малко и behind the scenes-овете, тъй като смятам, че ще е готино да видите нещата, които правим. Благодаря ви, че се включихте, за да видим заедно релиза на Aputure Lightstorm 600C Pro. Нямам търпение да видя това осветление на живо, да го хвана, да го усетя, да го изям и след това да видя какво ще остане от него. Хайпнах се твърде много. Но сега това е всичко от мен. Аз бях Дан, вие бяхме моите приятели, моите хора, които ме лехте. Абонирайте се, харесайте клипа, ударете камбанката и чао!